Ами да, брат, ай направо да се разбереме за до вечера. Какво ще кажеш? Ми хубаво, брат, айде до вечера. Ху, ай. Давид, ти си гъс. Как гледа към камерата? Няма да напуснат в компютър. Какво правиш, бе? Доколкото ще? До 8 трябва да... Сега е 7. Али, бе! Дай пак. Аз докато се усетя. Ще клюм така. И да. What's up? Ако сте хареса на нашия клип, да разподелим пак нагоре. Взете ме да се клипове. И също не се забавлявате. И не забравяйте да коментирате, да харесате. Защото са така. Както и да се видим, как се видим.